От 29 септември до 5 октомври на кортовете на Интер Хотел Санаски ще се проведе първия по рода си международен турнир по тенис за жени на корт. В основната схема ще участват 32 състезателки, като една част от тях ще бъдат определени с допълнителни квалификации, така че реално превалата в турнира ще започне още от 27 септември нататък. Безспорната атракция са двете националки от националния отбор за Fed Cup, Дия Евтимова и Елица Костова, които ще играят и за националния отбор, но ще играят и на индивидуалната тенис над превара Санаски, сериозна награден фонд от 10 000 щатски долара. Иначе в турнира за купата на Интер Хотел Санаски ще се включат състезателки от цели 15 страни, между които от Русия, Украина, Естония, Молдова, Сърбия, Полша, Германия и Словакия. А със сигурност според организаторите най-голямото постижение на този етап е, че ще бъдат изградени и вече са почти напълно готови 5 нови корта, които са с уникална тенисна стилка. Веднага след приключването на тенис турнира в Сандански от международен характер започва и традиционният турнир за трета поредна година Media Masters, в който ще участват журналисти. 5 нови корта с уникално покритие. Покритие, което в момента в Европа го има на 4 до 5 корта и смея да твърда не толкова добре изпълнени, като при нашия. Това е първото. Просто една сериозна придобивка ще има Югозапада, град Сандански, с тези 5 нови тенис корта. Второто събитие, което споменахте, е международният турнир за жени от 29 до 5 октомври, който като първи за града, за тази купа на нашия хотел, Интер Хотел Сандански Къп, за сега е все още скромен, за 10 000 долара награден фонд.